Hello, I'm Elida. Здравейте, аз съм Елайда. I'm Hannah. Аз съм Хана. I'm Suo. Аз съм Suo. I'm Karina. Аз съм Карина. Здравейте, аз съм Елайда от Honey Money и това е нашият официален подкаст. Първо ще започнем с отговарянето на вашите въпроси. Първият въпрос е зададен от фен на Хейн. Той е: кога ще имаме нов комбак? Той ще бъде съвсем скоро и в момента работим по него, така че спокойно. След това, кои са нашите любими BG Fake K-pop групи? Те са Galaxy, Everlast и Pink Blush. Тук имаме два въпроса, така че на първия отговор е леко дълъг, затова ще го изпишем просто на видеото. И да, имахме член, който ни напусна, това е Росефо. И да, решихме да си направим група като аз и Елайда, предложих през април месец тази година. Нямало е, но мислехме името на групата да бъде Venom of Beauty. Отговорът е да, понеже аз ще да бъда в друга група малко преди да дебютнем, понеже бях в един ентертейнмент, но той спря да работи. Това беше от мен, очаквайте английската версия. Чао!